Безспорно, една от емблематичните сгради, построени във Варна в началото на 20 век, е тази на юнашкият салон, издигната между 1909 и 1910 година по проект на варненският архитект Манол Йорданов. Тя съчетава елементи на модерното направление сецесион и българската възрожденска архитектура. Това е първият гимнастически салон във Варна, дом на дружество Черноморски юнак, където варненци са имали възможност да усъвършенстват своята култура по телесно възпитание и спорт, както се е наричали в миналото. Сградата се разпростира на площ от 640 квадратни метра в централната част на града. Построена е с доброволния труд и дарение на варненци. И до днес външната фасада е със запазен автентичен вид от уникални дървени орнаменти и колони. Думите, гравирани върху сградата, напомнят на спортистите, че пътят към създаването на здраво и жизнено поколение минава през активна физическа дейност. Всеки посетител, който прекрачи прага на централния вход, първото нещо, което вижда и се запаметява ясно в съзнанието му, са имената на всички варненски спортисти, спечелили медали от олимпийски игри и от световни първенства. Няколко крачки напред и попадаме в музея на спортната слава на Варна. В него е събрана богата колекция от спортната история на града. Бивши и настоящи спортисти са дарили своите купи, медали и екипи, с които са прославили България по света. Юнашкият салон, това е първото спортно съоръжение в нашия град. Тук е мястото това да бъде музей на спорта. И след преместване на дирекция спорт тук, ние продължихме с тази инициатива, популяризираме. Виждате голямата колекция и богата, която имаме. Естествено, продължаваме да я обогатяваме и очакваме много наши още успели спортисти, които тепърва предстоят, нали, да ни дадат и да ни предоставят неща, които да ги сложим в витрините. С тази инициатива, която предприехме, и с книгата за послания, която направихме, мисля, че всеки заслужил спортист има нужда от една известност и да напише послание в тази книга. И като всеки друг паметник на културата, така и юнашкият салон преминава през своите трудни дни, които вече са в миналото. До 2014 година сградата е изоставена и се нуждае от сериозно обновление. През същата година зданието официално е обявено отново за общинска собственост. Това поставя началото на активни действия от страна на общината за пълното възстановяване на юнашкия салон, за да може залата да предоставя повече възможности за забавление, спортен и културен живот на местната общност. Предстои мащабен ремонт за над 2 милиона лева, който връща заслужения престиж и блясък на салона. Макар че сградата е обявена за архитектурен паметник през 1982 година, в последвалите времена тя е в едно незадоволително общо състояние до 2015 година, когато започват действия по нейната реставрация, и то наистина професионални, с усет към детайла, запазвайки оригиналната конструкция от дървеният гредоред, също така и великолепните каменни конзоли, върху които има скулптурно-пластични изображения на различни спортни инструменти. Намираме се в голямата зала на юнашкия салон, която след откриването си през 1911 година е свързана с провеждането на различни спортни събития. Но нека да кажем, че и в годините след нейното откриване тук са се състояли най-различни събития, не непременно свързани с спорта. Така, например, с избухването на Балканската война тук са били разквартировани и войници, а след края на Първата световна война тук са били настанени руски белогвардейски бежанци. Има и, разбира се, други събития,
събития, свързани от обществения живот на Варна, които са се състояли в тази зала. И едно от тях обаче е свързано с един тъмен период от нашата история след края на Втората световна война. Тук са се състояли заседанията на Народния съд. Но в годините на социализма продължава да се осъществява функцията, която е предвидена на тази зала, а именно провеждане на различни спортни мероприятия. След ремонта юнашкият салон става център за спорт, култура и иновации. В него се провеждат най-важните спортни събития във Варна. Церемониите по награждаването на най-добрите спортисти и ветроходци, състезания от календара на ученическите, студентските и работническите игри. Идеята е всичко, което се случва в тази сграда, церемониите, спортните събития и популяризирането и да продължи в историята. След като се премести тук дирекцията, всичко, което се прави в сградата, 90% от мероприятията са със спортна насоченост. Така че мисля, че спортната общественост може да е спокойна, че си има място, дом и дома на спорта продължава да бъде юнашкия салон. Обновеният юнашки салон позволява мястото да се използва от по-широк кръг от хора. Освен като спортна зала, той вече функционира и като място за концерти, културни инициативи и международни конференции. В бъдеще тук ще могат да се видят и други реликви от спортното минало на Варна, които тепърва ще се набират чрез дарение от спортната общественост на града.